Така. И здравейте хора, аз съм Алекс Негеймър. Ако видео ви харесва, дайте палец нагоре. Ако видео ви харесва, дайте палец надолу. Абонирайте ми се за каналите в YouTube. Последете ме във всички социални мрежи. Без Snapchat. Ще говорим защо Snapchat и гледайте видеоклипа до края. И защо Snapchat трябва да го премахнат във всички държави. Защото това приложение за мен е много скучно. Няма нищо интересно, което се прави. Същата тъпотия, както и в TikTok. TikTok тъпотията е същото, само че си пишеш, което е по-добре са другите социални мрежи, Facebook, Instagram, трендовете са похуи. Защото тях се правят по-интересни неща, не като в TikTok. И това от мен.